да се хване. Да. Господин Симеонов, поредно посегателство над СКАТ. Ако може да кажете малко повече подробности за инцидента? Аз не мога да кажа подробности на инцидента. Да. И аз виждам това, което и вие виждате. Сутринта идвам, всъщност през нощта ми се обадиха, някъде по тъмните часове, ранните часове на деня. Ми се обади охранителя, че са съдействани алармите и че има покушение, поредното покушение и че се е обадил съответно на службите. Това е което знам. Сутринта като идвам, ето виждате 3 разбити автомобила, 11 нарязани гуми. С други думи, честито изборите започнаха. А на какво според вас се дължи това? Пак на първо място се дължи на принципната програмна политика на телевизия СКАТ. На това, че тя воюва срещу всички нередности, неправди, нарушения и така нататък. И явно това не се на политическа основа, със сигурност. Не, със сигурност не мога да твърда със сигурност нищо, но няма как и да не направя връзка с това, че преди 2 дни излъчихме репортаж, в който показахме, че Волен Сидеров е поставил чадър над братя Галеви, когато неговият координатор Методи Стойнев от Дупница е подал жалба в съда. Волен Сидеров го е накарал да изтегли жалбата си срещу братя Галеви. Това е. А вече дали това е сериозната истинска причина, ще го установят, предполагам, полицаите. Да.